След това Той ни поканва, знаете ли? Той ни прави обща покана към всички човеци
И в тази покана включва нашето общение. Той иска да общува заедно с нас. И ако отворите си вратата, да казва, аз ще вляза и ще вечерям, което значи той иска да общува с теб и мен. Това не са... Той този призив го прави и за хората, които са грешни, хората, които не са се покаяли. Обаче помнете, Христос стои вънка на някои от вярващите. Това е Ладоокийската църква, която държи Христос отвънка. И ако ние сме го поканили, помнете, че Той общува вече с нас. Амин. Нека да изпълним. Още една песен. Това ще